Седят двама приятели на бара по на чаша бира и си говорят. Единият казва: така, вече 15 години съм женен. В началото така я прегръщах, така страстно я целувах моята жена, че тя много се притесняваше, че ще я удуша. Ами сега как е? Попитал пари. Ами, натам вървят работите. Рано сутринта един мъж се прибира при жена си, росен пресен. От вратата почва да се оправдава. Ами, скъпа, в началото така, нали, на вечерта ходихме с приятели да пием по една бира. О, мое супермен, казала жената. След това ходихме да гледаме футбол. О, мое супермен. И след това ходихме да хапнем в една кръчма. О, моя супермен. Мъжът в бесен не издържа. Бе, ти какво само постоянно наричаш? А, моя супермен. Ами, скъпи, само супермена си обува гащите върху панталона.